Абе, значи, говорим си за предприемачество и кои са личностите, които най-много хората ги споменават? Бил Гейтс. Как беше? Стив Джобс. Стив Джобс. И все такива хора... Марк. Той сега ще ми прецакаш темата. Бия натам. Че какво какво обединяващото неща... какви са обединяващите неща между тия предприемачи? Някак си, колко любопитно, всички са започнали от някакъв гараж. Стори ми са много интересни. Сега ходихме с кавата на един пици. Е, тук на съседната уличка и си хапваме пицата и той вика, нали... Гледи сега, от един гараж са започнали и са създали компютри, човек. И тия компютри, после, нали, почват Paint, почват това, почват миничките и после стигаме до YouTube. И после стигаме до там, че ти можеш в джоба си да имаш устройство, което го изкараш и да ми гледаш фейса, ей така, в Full HD качество. Чакай малко, как стана това? И всичко идва от някакъв си гараж. На Тамбия. Какво му е специалното на този гараж? Кава ни, що не си дайме един гараж, бе, може сме още по-успешни. Дали да не пробваме? И се замислих така за част от секундата, буквално и сега я говорихме тая тема. Сикам, Чася, защо гараж? Какво му е специалното пък на един гараж? И се сетих. Знам защо тия хора успяват от гаражите. Ще ви кажа. Защото, ако ти имаш гръб, ако ти имаш пари, ако ти имаш възможности, ти няма да започнеш от гараж. Ти ще започнеш от един мега як офис, който мама и тати ще наемат. Ти ще започнеш с вече платен счетоводител, който няма да допусне ти да правиш грешки. Ей, такива неща. Какво обаче става, ако ти нямаш друга опция? Ако ти нямаш пари за офис, ако нямаш пари за склад, ако нямаш пари за работилничка, където ти да си изработиш ей това нещичко, което искаш да продаваш и което реално продаваш. Ако ти не започнеш от нулата, ако ти не започнеш по трудния начин, или гаража, в тези теми гаража е символ на скромност, от никъдето започваш. Някакъв си гараж, човек. Ти имаш ли гараж? Аз няма, мога да снима за 50 лева на месец. 70-80. Има ги за 50 лева. Схемата е обаче, че това е символ на скромен човек, който няма финансови възможности, обаче има гениални идеи. И какво прави с тия гениални идеи? Хваща това, което има. Било то гараж, било то мазе, било то допълнителна стаечка вкъщи и започва да разработва някакъв бизнес, който в много случаи дори няма представа докъде може да стигне. А верите му обяснява на Стив Джобс или на Бил Гейтс, че един ден ще има Фейсбук и ще има Ютуб и те самите те в рамките на живота си ще могат и моя фейс е така да го гледат на камерата. Върши им го обясни. Сигурно те самите нямаше да ти повярват. Но самия факт, че те започват по толкова примитивен начин, ги калява. Им дава, създаваме една дисциплина, един начин на работа, по който те малко да израснат, за тях е много. Малко печалба да имат, за тях е много. Малко офисче да имат, за тях е като лукс, защото те работят от някакъв счупен гараж с две маси, разбираш ли? И колкото по-отниско започнеш, толкова повече ще оцениш следващото стъпало, и следващото, и следващото, и следващото стъпало. И може би това е причината да се набляга толкова на този факт, че са започнали от някакъв си гараж. Не, няма да имаш повече успех или повече шанс за успех, ако си наемеш един гараж и оттам започнеш бизнеса си. Това, което се опитвам да ти кажа е, че ако в момента си мислиш, ама аз нямам това и без това няма как да си движа бизнеса, защото няма да проработи. Това са хората, които може да са имали дори по-гениални идеи от Стив Джобс и Бил Гейтс, обаче тия идеи са си останали и тука и в ръката нямаш нищо. Защото тия хора са седнали да работят с това, което имат. Било то ръждясали отверки, било то изведнъж превъртял Стив Джобс и казал, няма бе, това захранване ще го вкараме тука и то ще бъде малко. Ама как, ама то ще загрява. Еми измисли го някак си. Еми така, ами иначе, успяха. Добре, и после, сега ще направим друго нещо, още по-малко, още по-мощно. Ма как? Ми не знам. Обаче всяко следващо стъпало е като много по-голяма победа,
Просто защото тези хора знаят откъде са тръгнали. И защото те, както казвам във видеото, в което обяснявам, че верния в малкото ще бъде верен в многото. Такова ли беше заглавието? Да. Да, такова беше. Защото ги измислям на момента и после ги забравям. Тези хора са, които стигат далеч. Обърни внимание, кои стигат далеч. Тези, които са започнали сами, против всяка логика, по трудния начин, без пари. Те просто са вярвали много в една идея. И това, което се случва, че когато тази идея проработи малко, дори те да имат конкуренти, които са по-големи компании, може би това, което хората биха сравнили, е финансовата възможност на двете компании. Едната е с 3 служители, другата е с 300, има 1000 пъти повече финансова свобода и финансова мощ. Обаче тия, които са 3, може да имат толкова много вяра, че тя да бъде повече, отколкото другата компания с 300 служители, и реално те да победят в играта. Не конкуренция на базата на това кой е просто по-добър, или кой има повече пари, или кой има по-хубав офис, или кой има повече машини. Ако ти създаваш нещо, продукт, пък и било то услуга, замисли се, за какво говорим тук? Идеята е една малка част от цялата работа. Втората стъпка, реализацията, е това, което реално, от което зависи дали бизнесът ще потръгне или няма да потръгне. Но третото нещо е, как ти виждаш тази реализация, като нещо нормално, еми горе-долу се справяме. Горе-долу се справяме? Не. Като започнал с 0 лева в джоба и създал нещо, и в момента печелиш 20 лева на ден, а другия, който работи на заплата 50 лева на ден, който е приблизително 1000 лева на месец, изглежда след на този спечелил много повече. Ама не е така. Ти си спечелил вече много повече. И ти си само на половината път, малко по-малко от половината път, да стигнеш неговата заплата. Обаче ти, когато стигнеш неговата заплата, вече ще си екип от 3-5 души, които знаете какво правите и на които вече пътя ви е ясен. Защото на вас ви става пределно ясно, че ви няма да стигнете от там и да печелите 50 лева на ден. А вече стигнете много по-далеч. Не е въпрос на пари. Там е работа, че когато е въпрос на пари, печелим много по-малко. Когато е въпрос на вяра в определена идея, в определен метод, в определени принципи, там вече идват истинските пари. Замисли се как са започнали. Бил Гейтс и Стив Джобс просто искали да направят компютри, които да можеш да си го сложиш вкъщи и да го използваш. И хората са си казали, ти нормален ли си? На кой човек ще му трябва компютър вкъщи, братле? В смисъл, компютъра е за инженерите, които правят изчисления, за параболата на снарядите във войната, за ядрени реактори. На кой му трябва компютър вкъщи? А ние сега си цъкаме из Фейсбук и си скролваме. И за това става въпрос. Те дори са нямали представа колко далеч ще стигнат. А виж къде са стигнали. Защото причината, мотива, който ги е тласкал напред, е била концепцията за това нещо, за този продукт или тази услуга. Също както и Фейсбук. Едва ли в първите дни на Фейсбук са направили едно изчисление колко пари ще печелят? Не е било така. Е, бързо са си дали сметка, че там има доста потенциал. Но е започнал с една идея. Всичко започва с една идея. И първият филтър е тази идея, каква мотивация ще има зад нея. И колко си готов да инвестираш от себе си в тази идея. Понякога разбира се, че става просто за инвестиция на пари. Но по-ценната инвестиция не е пари. По-ценната инвестиция е време, вяра и труд. Не знам дали това видео ви е било полезно. Аз просто искам да споделя нещо. Ако ми върши работа, това е страхотно. Ако не ми върши, съжалявам, че съм ви загубил времето, прецъкайте следващото, сигурно ще ви хареса повече. Ако ви е било полезно, що пък да се го задържате така за себе си? Споделете го с някой приятел, който наистина може да изкяри нещо от тази работа, нещо му штукне, да се замисли. Някой приятел, който постоянно се плаква, искам да го направя това нещо, обаче нямам парите да го направя. Прати му го. Може пък да се каже, чакам, ако аз наистина ли имам нужда от тия пари, за да го направя, или просто изисква здрава работа в продължение на 2-3 години. Прати му го. Може пък всъщност реално да му промени живота. А пък ако си нов в канала и някой ти е пратил това видео, или някоя социална мрежа ти го е препоръчал, защото просто е изчислила чрез алгоритма, че това би ти било интересно на теб, е, може би не е било случайност. Щом си стигнал до тук, най-вероятно би искал да се абонираш
кликвайки на червеното бутонче и след това да кликнеш върху камбанката, за да не пропуснеш нито едно от следващите ни видеа. А между другото, говоряки за следващите ни видеа, тук можеш да видиш друго видео, което ти препоръчвам да изгледаш. Вярвам, че ще бъде интересно. А ние ще се видим съвсем скоро в следващото. До нови срещи! Чао!